Добър ден, уважаеми зрители на Българската национална телевизия. Добре дошли в Ловеч, където е големият матч днес. Един срещу друг излизат отборите на Берое и Левски. Финал в турнира за Купата на България. Кой ще спечели Купата? Това се питат всички 8000 зрители, които са изпълнили трибуните на градския стадион в Ловеч. Стадионът, който приема, има честа да бъде домакин на този голям матч. Невероятна публика и двата тима разполагат с най-колоритните привърженици в България. Наистина невероятна атмосфера тук на градския стадион в Ловеч ни предлагат привържениците на Берое и Левски. Бяха разграбени всички билети, нито едно свободно място. Единствените свободни седалки са буферните зони между двете егидки. Страхотен матч ни предстои да видим, уважаеми госпожи и господа, на терена вече с отборите на Берое и Левски. Берое, който спечели единствената купа на България в своята витрина до този момент, точно тук в Ловеч през 2010 година. Но срещу себе си днес зарали имат един много, много сериозен отбор. Отборът на Левски, който е с най-много трофеи в турнира за националната купа. 26 трофея има в клубната витрина отборът на Левски. Изключителен двубой ще видим. Не се съмнявам в това. И двата отбора се намират в невероятна форма. И Берое, и Левски са сред първите три отбора по показатели от началото на пролетния полусезон. Заедно с Лудогорец това са трите най-стойностни тима през пролетния полусезон в българското първенство. И не случайно именно Берое и Левски достигнаха до финалния матч в турнира за Купата на България. Те преодоляха много сериозни съперници по пътя си. Но големия матч е днес. Нищо друго няма значение, освен това, което ще се случи в следващите минути. Какво е избрал Петър Хубчев като своя 11-торка в днешния матч? На вратата с номер 73 започва Иван Караджов. И пред него в защита ще видим с номер 17 Пламен Крумов, с номер 28 Веселин Пенев, 5 Борислав Стойчев и 3 Владимир Зафиров в халфовата линия. С номер 8 Алберто Лоузеро, с номер 21 е Елиас, 28 с номер 88 е Давид Каядо, Игор Джоман с номер 27 и Елио Мартин с номер 29. Атаката на отбора ще бъде водена от голмайстора на тима Георги Андонов с номер 7. Той е капитан на отбора. Състава на Николай Митов, съставът на Левски, на вратата е Пламен Илиев и пред него в защита са Ромейн Ели и Даниел Димов като централна двойка, Дъсли Мюлдер и Нюно Пинто като бекове, в средата на терена Стефан Велев и капитанът Христо Йовов. Владимир Гаджев ще действа днес като атакуван полузащитник по крилата, Гари Родригес с номер 11, Илян Йорданов с номер 22 и Базил де Карвалио, голмайсторът в А група, ще води атаката на сините в днешния ден срещу Берое. Главен съдия на матча е Цветан Кръстев. Той ще има за помощници Диан Вълков от близката страна на нашите екрани и Пламен Хаджийски от далечната. Съдийски наблюдател е шефът на съдиите Никола Джугански. Матчът започна. Купата е поставена на няколко метра извън очертанията на игрището. Всеки един от тези два отбора иска да целуне след около 2 часа да може да прегърне този трофей. Атака на Берое. Георги Андонов е с топката. Йолов е след него. Пред него са Мюдер и Ели. Георги Андонов навлиза в наказателното поле и стреля. Топката е блокирана от Ромейн Ели. Сега Дъстин Мюдер търси свободно пространство. Търси свободен съотборник. Беше затворен Гари Родригес от Веселин Пенев.
Много стабилно играе отборът на Берое в защита. Старозагорският тим е може би най-добрият отбор в България в момента, що се отнася до този компонент. Петър Купчев успя да построи един много дисциплиниран, много компактен отбор, който има само една загуба от началото на пролетния полусезон. Наистина изключително постижение. 7 победи, 4 равни в първенството. Само една загуба от Левски на стадион Георги Аспарухов с 0-2. Това е единственото поражение на старозагорци от началото на пролетния полусезон. Прогреси в турнира за купата, където Беро успя да елиминира през пролетта Славия в полуфиналите след 0-0 в първия матч в София и минимална, но много важна победа с 1-0 в реванша. Центриране в наказателното поле на Левски. Пламен Илиев излиза и лови. Има сигнал на Цветан Кръстев. Нарушение срещу вратаря на сините. Много интересна ситуация. Добро беше подаването от фланга. Топката попадна на място, което не беше удобно нито на Пламен Илиев, нито на футболиста на Берое, който се впусна да играе с нея и се получи до този тежък сблъсък помежду им още в самото начало на срещата. Много сериозен проблем и с двамата. Може би без въздух е останал в този момент вратарят на Левски. Невероятна атмосфера на градския стадион в Ловеч. За часове бяха разграбени билетите за този матч. Никак не е добро положението с вратаря на Левски. Много сериозен беше сблъсъка между него и Елио Мартинс, атакуващият полузащитник на Берое. Все още има проблеми. Най-вероятно е изкаран въздуха на Пламен Илиев и това наистина може да създаде тревоги за Николай Митов още в самото начало на двубоя. Отборът на Берое успя да събере 25 точки в първенството от началото на пролетния полусезон и по този показател старозагорци стъпват единствено на Лудогорец, който има 28 точки и Левски с 27. Феноменално представяне на старозагорския тим през пролетния полусезон след критичната ситуация, в която се беше озовал след посредствената игра през есента. Коренно различен отбор наблюдахме след зимната пауза. Явно Петър Купчев и екипът му са свършили чудесна работа в периода, в който можеха да подготвят своя отбор. И той наистина играе фантастично през 2013 година. Разбира се, епилогът на това добро представяне е днешния матч. Финалът за купата на България срещу Левски. Какво можем да кажем за играта на Берое? Тя е подчертано дефанзивна. Предпочита да играе прибран в своята половина на старозагорския тим, да затваря свободните пространства с много важна функция на опорните полузащитници Елиас и Алберто Балзейро, които играят в центъра на халфовата линия. Двамата много добре комуникират помежду си. Те са взаимозаменяеми футболисти и във всеки един момент може единия да остане по-близо до защитната четворка, другият да почне да изгражда атаката на тима. По-често в офанзивната част на играта на Берое се включва Алберто Лозейро, който заедно с Давид Каядо, Елио Мартинс и Георги Андонов очаквам да бъдат най-опасните футболисти в атака за старозагорския тим. Голям проблем днес за Петър Купчев и неговия екип е отсъствието на Венцислав Христов, футболиста, който е голмайстор на тима през тази година. Наистина феноменално представяне за нападателя, но той страда от мускулно разтежение в последния шампионатен матч срещу Литекс, влезе като резерва и няколко минути по-късно беше изваден. Така остана извън състава на Берое за днешния матч. Това наистина е една много сериозна загуба за отбора на Берое. В тима на Левски няма никакви проблеми с контузени или наказани футболисти. Николай Митов може да разчита на най-доброто, което има в своя състав и той е предпочел 11-торката, която наблюдаваме в момента на терена. Общо взето тя се доближава много до състава, който игра срещу ЦСКА и спечели вечното дерби с 2-1 с две промени. На върха на атаката е Базил де Карвалио на мястото на Жоао Силва и Владимир Гаджев, който се завръща отново в стартовата 11-торка като атакуващ полузащитник, вземайки мястото на Кристовао Рамос. Португалец е оставен на пейката. Играта отново е подновена. Пламен Илиев ще може да продължи участието си в финала. Дъсли Мюлдър ще хвърля. Холандецът е един от най-резултатните футболисти на Левски в турнира за купата. Има 3 отбелязани гола.
Иначе голмайстор на сините в турнира за купата на България този сезон е Жоао Силва с 4 гола. Игор Джоман извърши нарушение в опасна зона, в близост до наказателното поле. Това е една добра възможност за сините. Илиан Йорданов, виждаме за топката. Той ще използва своя силен ляв крак, така че да може да насочи топката към вратата. Отбора на Берое пази зона при статичните положения. Виждаме как са подредени футболистите на старозагорския тим. Зонова защита, може би единствено Борислав Стойчев ще пази персонално Базил де Карвалио в тази ситуация. Останалите пазат зона. Центриране на Илиан Йорданов. Елиас успя да скочи високо и да игра с глава. Сега топката е в Лозейро. Няма извършено нарушение срещу него. Христо Йолов е играл според правилата и сега именно капитанът на Левски е с топката. Диагонален пас към Гари Родригес на левия фланг. Той е затворен от Пламен Крумов. Страхотен двубой предстои да видим. Гари Родригес, виждаме сега, преместен отляво. Най-вероятно това е продиктувано поради факта, че Илиан Йорданов преди минута трябваше да изпълни статичното положение в дясната зона. Така че не е най-подходящия момент сега за ротация. Илиан Йорданов остава от дясно. Гари Родригес в ляво. Тук няма засада на Мартинс, но и той не успява да достигне до топката. Виждаме много сериозно португалско присъствие днес на терена. При положение, че го няма и Кристовал Рамос, в момента има петима португалски футболисти на терена. Нуно Пинто от Левски, четирима състезатели в състава на Берое. Лозейро, Каядо, Елиас и Елио Мартинс, като Елиас е роден в Бразилия, но притежава португалско гражданство. Димов към Нуно Пинто. Велев. Топката му беше отнета от Зафиров. Виждаме каква интересна ротация между Зафиров и Елиас. Отличен синхрон помежду им. Елиас взе мястото на Зафиров в центъра на отбраната, а пък централният защитник в този момент помагаше на халфовете в средата на терена. Стойчев към Крумов. Пас към Георги Андонов. Това е футболиста, който е получил повече свобода. По-широк периметър на действие. Той ще бъде на върха на атаката. Той може да бъде видян и на двата фланга. Много универсален футболист. Крумов за Каядо. Тъч за Берое. Елио Мартинс успя да се справи с Нуно Пинто и Ели и да подаде топката в наказателното поле, но там нямаше негов съотборник. Страхотна атмосферата на стадиона. Жестока битка в средата на терена. Лозейро игра с топката. Левски изнася постепенно. Гаджев избърза с това подаване към Илиан Йорданов. Пенев пресече подаването му. Сега Елиас и Елио Мартинс започнаха тази атака на Берое, която обаче беше притъпена в средата на терена. Тук опит за двойно подаване помежду им. И отново искри. Много сериозен е заряда, много голямо е напрежението и за двата отбора. Ще бъде труден двубоя за главния съдия Цветан Кръстев. Той е млад арбитър, който обаче показа тази пролет, че е израснал много, че може да ръководи напечени мачове. Страхотно прегрупиране на Берое. Топката отново беше отнета. След това удар към вратата. Мартинс го насочи.
На пръв поглед схемата на Беро е идентична с тази на Левски 4-2-3-1, но тя получава известни промени в последните минути. Атака сега на Левски, неточно подаване на Йолов към Гари Родригес. Прави впечатление, че когато отбора приема играта, отбора на Берое, той се построява в схема 4-4-2. Игор Джоман застава на лявото крило, а Елио Мартинс е близо до Георги Андонов. Няма футболист от Берое, който да е освободен от функции в защита. Всеки един от полевите футболисти се прибира към своята половина, когато Берое приема играта. Гаджев за Велев. Пинто спитва да дублира на зоната, в която е Гари Родригес. Сега именно това е причината Велев да продължи атаката през тази зона, но Пинто предпочете да центрира в наказателното поле, вместо да комбинира с Родригес. Ъглов удар за Левски. Ще можем отново да видим зоновата подредба на старозагорски отбор при тези статични положения. Зонова подредба, която върши страхотна работа тази пролет. Само 7 допуснати гола в 12 мача в А-група за Берое. За топката е Йовов. Тук интересен прием. Ето виждаме 4 футболисти на Левски във вратарското поле. Топката беше центрирана към близката града. И оттам беше изчистена. Пинто към Ромен Ели. Димов за Мюдер. Родригес. Отлично поемане. Успя да елиминира Пенев. След това центрира в наказателното поле. Там се размина Базил де Карвалио. След това Илиан Йорданов и Караджов лови. Неразбирателство в центъра на защитата на Берое, от която обаче отбора на Левски не се възползва. Много бързо действията се пренасят в половината на символичните гости. Отборът на Левски. Топката отнета. Страхотна преса. Отново добро прегрупиране за старозагорци. Каядо получава топката от дясно. Има възможност да центрира и го прави. Димов чисти в тъч. Виждаме, няколко секунди само са необходими на старозагорски отбор, за да се прегрупира в момента, в който изгуби топката, да подреди така футболистите си, че те отново да я отнемат, да стане в притежание на старозагорския тим. Крумов ще хвърля. Мартинс. Крумов за Лоузейро. Трудно би се получило двойното подаване, тъй като този път футболистите на Левски бяха наситили тази зона. Крумов притеснен от Базил де Карвалио. Топката е спечелена от Левски, но излезнала е извън очертанията на игрището. Веселин Пенев, центриране на левия защитник на Берое. Топката беше насочена към Георги Андонов, но изчистена от Нуно Пинто. Ще видим сега как ще се справи Левски. При Илиан Илиев, отбора на Левски и при Йогло Вилдери играеше с зонова защита, след като Николай Митов, поет има в средата на април, промени този компонент от играта и сега Левски пази персонално. Даниел Димов е близо до Борислав Стойчев. Стефан Велев пък се грижи за опеката на Елио Мартинс. Ромен Ели е близо до Георги Андонов. Нуно Пинто е извън границите на наказателното поле и пък седи близо до Каядо. Много интересно подреждане и центриране в наказателното поле. Димов успява да скочи високо и да играе с глава. Каядо. Лошо подаване. Пинто не изчисти топката по най-добрия начин, но Базил де Карвалио беше близо до Зафиров. Нарушение срещу Ромен Ели. Много добре може да тълкува действията на терена главния съдия, тъй като той е биш футболист. Няколко сезона тук на този стадион прекара Цветан Кръстев с екипа на Литекс. Един полусезон имам в А група и с екипа на Ботев Пловдив. Мартинс. Димов е за гърба му. Не действаше много чисто Димов. Сега също не си помага с ръце. Центриране в наказателното поле към Георги Андонов. Топката е изчистена от Ромен Ели. Виждаме с каква лекота отбора на Берое прелива от фаза защита в фаза нападение. Обикновено това става с едно единствено подаване. В случая към Мартинс, който успя да увлече
действията след себе си по лявото крило и да потърси Георги Андонов в наказателното поле. Страшна битка между него и Даниел Димов. Веселин Пенев центрира! Удари, това е гол! 1-0, резултатът е открит! Елио Мартинс пронизва вратата на Левски в 16-та минута. Грешка в синята отбрана. На пръв поглед безобидна ситуация от тъч, но пропуск при центрирането не беше покрит. Елио Мартинс получи свободно пространство португалеца и насочи топката във вратата на Левски. Е, сега става интересно. 1-0 за Берое. В 16-та минута старозагорци повеждат в резултата. Прецизно центриране на Веселин Пенев. Прекрасен пас на левия бек. Топката попадна точно между Ромейн Ели и Даниел Димов, там където беше пласиран Елио Мартинс. Португалец открива резултата. Матчът става много, много интересен. Берое побежда в резултата още в самото начало. Двубоя става още по-открит. Йолов към Илиан Йорданов. Той опитва да пробие по лявото крило. Стойчев е напуснал зоната си като централен защитник и посреща крилото на Левски. Успя добре да затвори фланга на Борислав Стойчев и по този начин да осуети възможността на Илиан Йорданов да центрира пред вратата на Берое. Елиас към Каядово, но Пинто добре пласиран. След това Крумов отново залепен много близо до Илиан Йорданов. Десният бек на Бероен следи им постоянно движението без топка на лявото крило на Левски. Не му остава никаква свобода. Грешка на Йолов и след това нарушение. Жълт картон е най-малкото, което Йолов може да получи. Хубавото за него е, че Ромен Ели и Димов бяха в близост до тази ситуация и това е причината Йолов да получи само жълт картон. Груба грешка на капитана на Левски. Много елементарно опита да премине през Елиас. Топката му беше отнета и само факта, че на игра като последен в защитата му коства това да получи червен картон. Добро решение на главния съдия. Жълт картон за Христо Йолов. Кошмарно начало за отбора на Левски. Получи гол още в 16-та минута. Играта на сините не върви. Така обаче беше и през 79-та година, когато Левски спечели купата на България в финала срещу Берое. Тогава старозагорци повеждат в резултата. В края на краищата Левски печели с 4-1. Крумов. Удар към вратата. Много силен удар, но и неточен. Петър Хупчев, двукратен шампион на България с отбора на Левски през 93-94 година. Той триумфира в първенството с един от най-силните отбори на Левски в историята. Два пъти в този период той спечели и купата на България. Велев. Карвалю не успя да достигне до топката. Стефан Велев, който прекара повече от два сезона с екипа на Берое, преди да бъде закупен от Левски през зимата. Опита удар в тази ситуация, но Базил де Карвалю бе на позиция, която можеше да му позволи да играе с топката. Гари Родригес, много трудно холандеца може да достигне на време. Мюдер за Велев, той връща към Йобов. Пинто получава вляво, близо до него е Илиан Йорданов. Пинто
опита да смени посоката, но Каядо отнема. Сега Лоизеро е в ляво свободен. Каядо много мъдро пресича към центъра, за да освободи още повече пространство и в десния, и в левия фланг. Елиас за Лоизеро. Георги Андонов и Мартин са в наказателното поле. Лоизеро преминава покрай Пинто. Йолов застава на пътя му. След това Елиас. Добър финт на португалеца. Отново Елиас. Удар към вратата и спасяване на Пламен Илиев. Нарушение. Маркиране в този момент нарушението. Може би от атмосферата, която е тук на градския стадион в Ловеч, не можахме да чуем добре съдийския сигнал на Цветан Кръстев. Имаше извършено нарушение срещу опорния полузащитник на Берое. След това обаче негов съотборник стреля към вратата. Преди това обаче трябва да е прозвучал вече сигнала на Цветан Кръстев. Иначе нарушението на Дъстин Милдер е безспорно. Каква възможност? Около 17 метра е разстоянието между топката и вратата. В 22-а минута отбора на Берое получава отлична възможност да удвои преднината си. Георги Андонов и Пламен Крумов са двамата футболисти на старозагорци, които са за топката. Андонов, удар към вратата, рикошет. Струва ми се, че Йолов успява да докосне топката. Николай Митов видяхме в близък план на нашите екрани. Той все още не познава вкуса на загубата, откакто пое Левски. 6 поредни победи за първенството за Николай Митов като старши треньор на сините. Победа и равен в турнира за купата в полуфиналите срещу Локомотив София. Крумов. Центриране в наказателното поле. Базил де Карвалео играе с глава. Гаджев. Близо до него е Лоузейро. Велев за Гаджев. Тук вече има много свободно пространство. Тук вече има възможност за скорост за синята атака. Лош пас на Гаджев. Отново отлично прегрупиране на защитниците и полузащитниците на Берое. Този път рокалата беше извършена между Елиас и Борислав Стойчев. Елиас пресече този пас, насочен към Илян Йорданов. Много грешен пас на Йолов. След това той поправя грешката си. Мартинс вика по-близо до себе си Каядо, така че да затворят зоната към Пинто. Йолов. Пас дълбочина към Гари Родригес. Хубав пас към Гари Родригес. Отлична намеса на Веселин Пенев. Карвальо. На Борислав Стойчев. 3 години той беше футболист на Левски. Между 2005 и 2008 година беше в състава на Левски, воден тогава от Станимир Стоилов. Записа твърде малко матчове, по-късно беше и продаден. Гари Родригес. Много добро включване на холандеца. Центрира в наказателното поле и резултатът е изравнен. Илиан Йорданов бележи за Левски в 24-та минута. Какъв матч само! Илиан Йорданов ликува заедно с хилядите привърженици на Левски тук в Ловеч. Илиан Йорданов е футболиста, който изравнява резултата в 24-та минута. Страхотен двубой. Отлично включване на Гари Родригес под дясното крило. Успя да надиграе в този персонален двубой Веселин Пенев и да пусне изящен пас към Илиан Йорданов. За крилото на Левски остана просто да насочи топката във вратата. Невероятен старт за Гари Родригес. Остави на място Веселин Пенев. Спечели това пространство, което му беше необходимо, за да успее да подаде в наказателното поле. Отлично пласиране и за Илиан Йорданов, който мина зад гърба на Базил де Карвалео. Успя да намери чиста позиция и да насочи топката във вратата. Перфектен матч. Карвальо на крилото. Изнася по този начин Борислав Стойчев извън неговата комфортна зона.
и виждаме жълт картон в ръцете на главния съдия Цветан Кръстев. Получава го Стойчев. Това беше тънък момент и добро решение на Базил де Карвалио да излезе на крилото, да увлече със себе си Борислав Стойчев, да изведем централния защитник на Бероя на позиция, на която той не се чувства идеално, където отстъпва на неговата бързина. Намалена видимост в наказателното поле на Берое. Отново виждаме този път смесена защита, зона и персонално покритие за Мюлдер и Базил де Карвалио. Останалите футболисти на Берое пазят зона. За топката е Йовов. Цветан Кръстев изчаква. И в този момент дава своя сигнал. Играта ще бъде подновена. Йовов! Тук се намери далечния горен ъгъл на вратата, пазена от Иван Караджов. Опита се да потърси изненадата в тази ситуация капитанът на Левски. От страна на Берое. Виждаме какъв ефект има тя. Игор Джоман, френският футболист в състава на Берое Стара Загора, предостави им изпълнението на страничното хвърляне на Веселин Пенев. Мартинс в наказателното поле. Удар към вратата! Гол! Мартинс с втори гол! 28-ма минута! И ето, че португалецът отново е в прегръдките на своите съотборници. Какъв ден само за атакуващия полузащитник на Берое. 2-1 за Старозагорския тим. 28-ма минута на матча. Отново работа за полицията. Трудно е да бъдат удържани хилядите фенове на Берое тук в Ловеч. Има футболисти на Левски, които просто придружаваха Елио Мартинс по пътя му към втория гол за Берое в матча. Най-близо до него беше Христо Йолов, който не успя да парира неговият удар. Изключителен двубой наблюдаваме. Нудер. Гаджев с известна доза късмет успя да овладее топката в наказателното поле. След това обаче Пенев я отнема и чисти в тъч. Играе на сигурно левия бек. Ето това е големият финал. 2-1 за Берое срещу Левски. А сме още в самото начало на матча. Два гола на Елио Мартинс. 1-0 в 16-та минута. Гол на Илиан Йорданов за 1-1 в 24-та. Отново Мартинс в 28-та минута прави резултата 2-1. Срещу него Игор Джоман. Имаше нарушение, извършено от фланговия футболист на Берое. Нарушението обаче не беше отсъдено. Според Цветан Кръстев нямаше фал. Сега възможност за атака на Берое. Този път Димов успява да затвори пътя на Елио Мартинс към вратата на Левски.
Велев. Крумов. Топка към Елиос. Караджов. За Зафиров. Той към Лоузейро. Португалец с едно докосване към Веселин Пенев. Тук вече Берой може да придаде повече скорост на тази атака. Георги Андонов. Фаулиран от Ромен Ели. Закъсня французина. Беше по-бавен. Бързо изпълнение на това статично положение. Мартенс към Каядо. Каядо! Има възможност да стреля! И каква намеса на Дъслин Мюлдер! Беше елиминиран Нуно Пинто. Дъслин Мюлдер трябваше да се притича на помощ на своя съотборник. Виждаме бързото изпълнение на това статично положение, на този свободен удар. Каядо успя да елиминира Пинто, но след това ъгълът за стрелба беше затворен от Дъслин Мюлдер. Колко просто и колко ефективно играе Берое днес. Крумов. Свободен е Мартинс! Какво става с защитата на Левски? Какво се случва в тези минути? Това беше 100% положение. Виждаме, абсолютно сам. В радиус от 2 метра нямаше нито един футболист на Левски до Елио Мартинса. Той се намираше във вратарското поле. Виждаме какво се случва в другата, другия аспект. Гаджет преди малко беше между четирима футболисти на Берое. Карвальо. Вече знаем каква е причината Карвальо да излиза на лявото крило от време на време и на дясното. Причината е, че Борислав Стойчев е получил персонална задача да охранява Базил де Карвальо. Зафиров остава в наказателното поле. Притича се и Елиас, опорният полузащитник на Берое, който запълва свободното пространство, оставено от Борислав Стойчев, когато централният защитник е близо до Карвальо, а нападателя е извън наказателното. Още един фрагмент от тактическата подготовка на Петър Хубчев и неговите футболисти за този матч. Имаше игра с ръка на Лоузейро. Неволно, но я имаше. Четирима души пожелава в стената Иван Караджов. Христо Йолов е за топката. По-малко от 25 метра е дистанцията. Йолов. Удар на Йолов. Рикошет! Христо Йолов ще центрира този път от ъгъл в удар. Към Дъслин Мюлдер. След това и Димов успява да косне топката. След Родригес тя се озовава в краката на Пинто. Йолов не се намира в най-добрата си форма в началото на матча. Христо Йолов и Ян Йорданов. Георги Андонов се беше върнал и помогна на Пламен Крумов. След това Джоман. Пас напред за Каядо. Ромейн Ели принуден да върне към Пламен Илиев. Този път добре се прегрупира синята отбрана. Но тук отново проблеми при изнасянето. Кой друг, освен Мартинс, може да играе с топката? Няма нарушение. В този момент виждаме вече вдигната ръката на Цветан Кръстев. Струва ми се, че главният съдия остави в първи момент играта да продължи, опитвайки се да пусне авантаж, тъй като и Каядо се намираше на добра позиция. Берое можеше да отбележи гол в тази ситуация. Виждаме Елио Мартинс. Елиас беше близо до него. И тук вече Цветан Кръстев маркира нарушението, което беше извършено срещу автора на двата гола за Берое до този момент. Прегрупирането на Берое в момента, в който изгуби топката и започне да пресира. Това е големия проблем за Левски от началото на матча.
сините много трудно могат да изнесат топката, когато са получили много бързо. Футболистите на Берое успява да отнемат. Слабо изпълнение на Крумов. Много сериозно движение без топка за футболистите на Старозагорския тим. Времето е тежко, на около 25 градуса е температурата на сянка. И отново никакво свободно пространство за сините в средата на терена. Ъгъл удар за Левски. Пламен Крумов игра последен с топката. Иван Караджов, юноша на ЦСКА. Само това стига, за да знаем колко е мотивиран днес той. Илян Йорданов е за топката. Центриране към далечната града. Там, където са добре построени футболистите на Берое. Родригес за Румен Елит. Добро двойно подаване помежду им, но Пенев за пореден път успява да пресече паса и да стигне първи до топката. Йолов извършва нарушение срещу Елин Мартинс. Фаул в атака на Георги Андонов. Капитанът на Берое наруши правилата срещу Даниел Димов. Мюдер. Джоман е срещу него. Велев. И тази атака преминава през Стефан Велев. Пинто. За Гаджев. Центриране на Гаджев. Димов не успя да продължи топката достатъчно леко, така че след това с нея да може да играе Базил де Карвалю. При тези ситуации отбора на Левски се опитва да насити в зоната със свои футболисти. В случая между Зафиров и Джоман, които бяха построили зона в центъра, имаше трима състезатели на Левски. И това обаче не помогна в конкретната ситуация. Стана дума за това, че отбора на Беро играе много компактно. Че играе отлично в защита. Днес виждаме в действие тези факти, подкрепени на терена. Само 7 допуснати гола в 12 мача в първенството. От тези 12 мача В пет Берое не допусна гол. Кой друг, ако не Левски, обаче може да наруши тази традиция? Сините са най-резултатният отбор в А-група. Няма нарушение. Общо взето спазва стандарта си главният съдия Цветан Кръстев. До този момент отсъжда по идентичен начин ситуациите и за двата отбора. Пуска малко по-свободна игра, малко повече физически контакт между футболистите. Това не е лошо. Родригес много добре успя да се обърне, оставяйки Пенев зад гърба си. След това влиза в наказателното поле, искаше препречване на Зафиров, такова няма.
Елиас за Каядо. Дясно от него е Крумов. Каядо за Крумов. Георги Андон ще остави топката за Джоман. Игор Джоман. Игор Джоман, френското ляво крило на Берое, рядко намира място в титулярния състав на Старозагорския тим през тази година. Разбира се, че неговото включване е продиктувано от контузията на Венци Христов, голмайстора на отбора. Джоман е участвал в 11 мача на Берое, но в 6 от тях е влизал като резерва. Центриране на Илян Йорданов. Грешка в защитата на Берое. Проблем. Джоман и Караджов се сблъскаха. По-малко от 5 минути до края на редовното време на първата част. 2-1 за Берое. 2 гола на Елио Мартинс. Илян Йорданов беше точен за Левски. Веселин Пенев отново успя да изпревари Гари Родригес при подаването насочено към холандеца. Това е начинът, по който Пенев се опитва да му противодейства, защото знае, че когато Гари Родригес успее да овладее топката, когато се обърне с лице към вратата, става много по-трудно за него да му противодейства. Гари Родригес този път печели персоналния дуел помежду им. Родригес. Игор Джоман прибра плътно близо до аут линията, за да помогне на Веселин Пенев. Гаджев центрира за Карвальо. Четирима футболисти на Берое бяха около централния нападател на Левски. Сега Джоман успя да отмъкне топката и дава възможност на Каядо да напредне по лявото, по дясното крило. Каядо! Тук ще видим най-вероятно втори жълт картон. Имаше сигнал на помощника на Цветан Кръстев, Диан Вълков. Това ще бъде червен картон за Христо Йолов. Два жълти картона за капитана на Левски. Казах, че той не се намира в кондиция в днешния матч. И тези мои думи получават олицетворение в края на първото полувреме. Много грешни подавания. Грешка, особено при втория гол на Елио Мартинс, когато Йолов не го покри. А всичко изкристализира с втори жълт картон. Нарушение, което не подхожда на футболист с опита на Йолов. При положение, че има жълт картон, да направи подобен фаул. Наистина го виждаме на повторение. Тук момента, в който Диан Вълков вдигна своя флаг. Показа на Цветан Кръстев, че наистина има извършено нарушение. А главният съдия нямаше как да не покаже жълт картон за това нарушение. Колко труден става матчът за Левски. Всичко се развива по един идеален сценарий за Берое. Крумов. Ъгъл удар за Берое. Центрира Пламен Крумов. Хубаво подаване! Пламен Илиев спасява този удар на Стойчев. Отново непокрит футболист на Берое пред вратата на Левски. Топката бързо изпратена напред към Родригес. Лоузейро успява да пресече. Велев. Люта битка между него и Елио Мартинс. Нарушение на португалеца.
Виждаме отново неохраняван футболист на Берона на около 4 метра от вратата на Левски. Стойчев надскочи Карвалио. Лозейро. Георги Андонов и Ромен Ели. Нарушение на Андонов. Естествено, че имаше фаул на капитанът на Берое. Ели беше пласиран по-добре. Бе взел по-добрата позиция и бе изблъскан от нея от Георги Андонов. Още 2 минути от добавеното време на първата част. Нарушение на Владимир Зафиров. Пинто. Ели. Велев. Мюдер. Доста се приближи към собствената врата, защитната линия на Берое. Хубаво двойно подаване между Пинто и Илиан Йорданов. Нарушение на Каядо и тук трябва да има жълт картон за футболиста на Берое. Точно така. Виждаме в един малък елемент колко добре вършиха работа и двете двойки. Подсигуряването, комуникацията между Пинто и Илиан Йорданов, които проведоха наистина отлично атаката по фланга. Подсигуряването от страна на Каядо и Пламен Крумов. Крумов беше надигран, но Каядо продължи движението си заедно с футболиста на Левски, за да извърши нарушение. Илиан Йорданов центрира. Ромен Ели, оставен свободен, не успя французина да играе с топката. Тъче за Берое. В този момент изтичат добавените 3 минути на първото полувреме. Единствено главният съдия вече знае колко още ще продължи то. Това първо полувреме, което мина на един дъх. Което ни даде толкова много футбол, толкова много интересни моменти и пред двете врати. И което със сигурност донесе повече радост за привържениците на Берое. Берое се оттегне на почивка при резултат 2-1. Феноменален футбол на старозагорския тим. Наистина феноменален футбол за българските стандарти. Но това, което прави Берое, наистина е нещо много, много сериозно. Голяма заявка след тази първа част за старозагорци. 2 гола на Елио Мартинс. В 16-та минута португалецът откри резултата след този хубав удар с глава. Няколко минути по-късно обаче Левски изравни чрез асистенция на Гари Родригес и гол на Илиан Йорданов. Хубава атака, една от не толкова многото добри атаки на сините през тази първа част. Един на един в 24-та минута гол на Илиан Йорданов, но скоро след това Елио Мартинс в 28-та минута успя да отбележи втори гол за отбора на Берое, с който старозагорци се оттеглят на почивката с аванс в резултата. Нещо повече, те ще играят и с човек повече през второто полувреме, след като Христо Йовов получи 2 жълти картона и беше изгонен в края на първата част. Какъв матч! Очаква ни много, много интересно второ полувреме на финал в турнира за Купата на България. Уважаеми зрители на Българската национална телевизия, връщаме се отново на стадиона в Пловдив, стадионът, който приема финала за Купата на България. Наблюдаваме много интересен матч. Първо полувреме, което мина бързо-бързо и след което Берое води в резултата с 2-1. 2 гола на Елио Мартинс в 16-та и 28-та минути осигуряват преднината на Берое. За Левски точен беше Илиан Йорданов, който изравни 1-1 в 24-та, но 4 минути по-късно Мартинс отбеляза втория си гол в матча. Левски започва второто полувреме с човек по-малко, след като в края на първата част Христо Йовов получи втори жълт картон и беше изгонен от матча. Общо взето логично развитие на срещата. Берое беше отборът, който игра по-добре
и заслужаваше да има преднина след първото полувреме. Старозагорци се възползваха в две от ситуациите, които създадоха, докато тима на Левски изпитва много сериозни проблеми при организацията на своята игра. Освен това, доста пукнатини при покриването на футболистите на противниковия отбор. Да видим дали всички тези негативни елементи в играта на сините ще са изчистени на полувремето и как ще играе Левски през втората част. За Бероя нещата стават значително по-лесни с гол аванс, с човек повече на терена. Отборът от Стара Загора ще може да практикува футбола, който най-много обича, да приема играта, да изнася топката бързо на контратаки, да използва скоростта, която притежава по крилата и високия процент на успеваемост, който демонстрира днес. Няма промени в двата състава, а Базил де Карвалио играе с топката пред погледа на Борислав Стойчев. Двойно подаване с Гаджев и отново де Карвалио. Близо до него е Стефан Велев. Сенегалеца предпочита да комбинира с Даниел Димов, далеч назад. Мюдер. Гари Родригес търси свободно пространство. Не успя да го намери. Велев към Ромен Ели. Пинто. Страхотна първа част за старозагорци. Те успяха да отбележат два гола през нея. От началото на сезона Левски само два пъти е допускал два гола. Това се случи при загубата от Лудогорец за шампионата с 1-2 през есента и с загубата от Ботев с 0-2 в началото на пролетния полусезон. Гари Родригес. Лозейро. Отново Родригес. Стойчев. Андонов. Ели успява да отнеме. Комбинира с Пинто. Карвалио. Между трима. Извършено е нарушение срещу централния нападател на Левски. Отлична позиция. Отлична възможност за сините. Пряк свободен удар за Левски на около 20 метра от вратата на Бероя. Топката е поставена почти фронтално срещу Иван Караджов. Базил де Карвалио ще изпълнява свободния удар. Голмайстор в група с 18 попадения. Базил де Карвалио е истинска голова машина тази година за Левски. Петима на футболисти на Берой в стената. Четирима от Левски. Карвалио! Базил де Карвалио! Получи овациите на старозагорската публика. Мартинс добре към Андонов. Той успява да премине покрай Димов. След това нарушение на Мюдер. Продължават неволите в синята защита. Този път Димов беше подминат като крайпътен знак. Виждаме момента, в който Мюдер с лявата ръка свали Георги Андонов на терена. Ето колко бързо ситуацията се пренася пред вратата на Левски. Пламен Илиев този път подрежда стена. Пламен Крумов два пъти опита от свободен удар да намери рамката на Левски през първата част. Не успя и при двата опита. Но този път позицията е просто идеална за него. Крумов. Пламен Крумов. Заучено изпълнение на това статично положение. Заучено положение, което беше разгадано. След това Мартин се опитва удар към вратата на Левски. О,
какво напрежение. Дъстин Мюлдер изгуби топката много, много лесно. Николай Митов се намира в най-важната седмица от своята треньорска кариера. Това е неговият най-важен матч. Пас на Стойчев, Пинто, Зелян Йорданов, двойно подаване, което няма как да бъде осъществено заради нарушението на Лозейро. Жълт картон за португалеца. Давид Каядо, Борислав Стойчев са другите двама футболисти на Берой, които получиха жълти картони от началото на матча. Роберто Лозейро, който наистина и днес играе много силно заедно с Елиаш. Двамата съставят много силна двойка в центъра на халфовата линия на Берое. Няма нарушение, възможност за бързо изнасяне на топката от страна на Берое. Ето тук вече виждаме добро прегрупиране от страна на Левски. Успяха да затворят Мартинс, футболистите в синьо, да не му оставят пространството, което португалеца получаваше през първата част. Левски играе с човек по-малко. Йовов го няма на терена. Йовов беше изгонен в 43-та минута. Агуф удар за Левски. През 1993 година Николай Митов в компанията на Петър Купчев спечели купата на България с екипа на Левски. Илян Йорданов е за топката. Изпълнен ъгловият удар. Родригес има възможност да шутира. Предпочита да комбинира с Велев. Забави се Стефан Велев, сега за него ще бъде много по-трудно да намери вярно решение. Мартинс остана да лежи на терена. Гари Родригес има претенции за това, че португалецът симулира. Нарушение не беше отсъдено в тази ситуация. Играта ще бъде подновена с тъч в полза на Берое. Стефан Велев забърка тези неприятности, след като не центрира в момента, в който можеше да го направи. След това беше затворен от трима футболисти на Берое. А Ромен Ели изчисти топката в тъч. Отново тъч за Берое. Роберто Лозейро. За Веселин Пенев. Опасна игра на Илян Йорданов. Това е нарушението, което видя Цветан Кръстев. Зафиров за Лозейро. Човек по-малко. Левски пресира. Караджов. За Стойчев. Ето тук Стойчев успя много добре да се освободи от Илян Йорданов. И сега Крумов може да даде повече свобода на тази атака на Берое. Елиаш за Крумов.
Елио Мартинс е свободен и иска топката. Крумов предпочита да потърси Георги Андонов в наказателното поле. След това Крумов не спря топката, тъч за Левски. След като Христо Йолов беше отстранен от игра, Гаджев взе неговото място близо до Стефан Велев. 4-2-3. Това е схемата, с която Левски играе в момента. Гаджев и Велев са пред защитната четворка. Илиан Йорданов от дясно на крилото, отляво в дясна Гари Родригес, в центъра на атаката е Базил де Карвалю. Успяха да неутрализират Андонов. Сега Зафиров и Стойчев са на ход срещу Карвалю. Стойчев. Елиаш. За Лузейро. Тързелевски. Грешен пас на Георги Андонов. Мюллер нацени възможностите си. Топката му беше отнета. Последен с нея обаче игра Георги Андонов и това дава възможност на Левски да продължи владението. Велев. Гаджев. Пинто. Владимир Гаджев. За Мюллер. Центриране на холандеца. Велев с глава за Карвалю. Няма засада. Базил де Карвалю. Не му е работа сега на Карвалю да се разправя с публиката на Берое. Тук виждаме ситуацията, атаката, която разви отбора на Левски. Много добро решение на страничния съдия, който не маркира засада, защото нямаше такава на Базил де Карвалю. Добро беше и решението на Стефан Велев. Николай Митов извършва първата промяна в матча. Владимир Гаджев напуска игра, на негово място Кристовал Рамос.
Сигурен съм, че Митов съжалява за избора си на стартов състав. Разбира се, ако възстановяването на Кристовало Рамос е било завършено напълно, защото той пропусна на последния шампионатен матч срещу Ботев Враца поради проблеми с физическата си подготовка. Рамос днес беше оставен на пейката. Беше предпочетен Владимир Гаджев да играе на позиция, на която Рамос показа, че може да действа отлично през този сезон. Този ход на Николай Митов не му донесе успех. Сега вече Рамос влиза близо до Стефан Велев във вътрешността на халфовата линия. Ще рискува, разбира се, Николай Митов с това включване на Рамос, с позицията, на която го поставя. Няма друго решение просто за старши треньор на Левски. Димов. Опитва се да се използва от минималното пространство, което получи Родригес. Пенев и веднага Игор Джоман близо до него. Дублиран Гари Родригес, така както беше през цялото първо полувреме. Съдийска топка. Би трябвало футболиста на Берое да върнат в притежание на Левски. Точно така, на джентълменска постъпка на голмайстора на старозагорци Елио Мартинс. Рамос. Няма нарушение. С топката е играл Елиаш. И сега Елио Мартинс е с топката. Елиаш е свободен. Твърде дълго е подаването към него. Ето как отново един шпагат в средата на терена можеше да реши матча. Отлична намеса в дефанзивен план на Елиаш. Но след това Елио Мартинс не успя да го изведе на добра позиция. Каядо. Към Крумов. Лузейро. Добро включване на Крумов по крилото. На пръв поглед Пламен Крумов е доста по-активен от Веселин Пенев, който е другия крайен защитник на Берое. Доста енергия изхвърли десния бек днес. Непрекъснато Крумов се опитва да се включва в атаките на своя отбор. Именно Веселин Пенев обаче направи това прецизно центриране в 16-та минута, когато сложи топката на главата на Елио Мартинс за 1-0. Смяна в отбора на Берое. Излиза именно Елио Мартинс. Ситуе на негово място. Не би трябвало да очакваме промяна в схемата на Берое. Джереми Ситуен ще вземе мястото на Елио Мартинс. Просто с повече енергия ще се включи в матча футболиста от Мозамбик. А виждаме на повторение това, което Елио Мартинс стори през първата част. Два гола в 16-та и 28-та минути. 2-1 за Берое. Около 26 минути преди края на редовното време. Левски играе с човек по-малко. Сините се опитват да атакуват, но Беро е вече прегрупиран. Изцяло с мисъл за защита. Ситуе. Успя да отнеме топката. Джоман. Нарушение на Дъстин Мюлдер. Недоволен е холандеца, но упреците му бяха насочени не към главния съдия, а към Гари Родригес, който пасивно гледаше това, което прави Дъстин Мюлдер и не му помогна. След това вече нарушение срещу Давид Каядо.
Жълт картон за Нуно Пинто. За реакцията на португалеца, след като Цветан Кръстев отсъди това нарушение. След 6-та минута на матча отново Пламен Крумов е за топката. Пряк свободен удар за Берое. Крумов. Подаване в наказателното поле. Пенев. Стойчев е в засада. Сега вече Ситуен от чиста позиция успява да стигне до топката. Светан Кръстев пред пейката на Левски успокоява преди всичко Елин Топозаков. Претенциите на Елин Топозаков бяха за това, че не беше отсъдена засада преди минута на Борислав Стойчев. Той наистина беше зад защитата на Левски, беше в засада, не игра стопката. Стопката игра футболист на Левски, но след това защитника, който игра стопката, беше поставен в ситуация, която лесно го постави в грешно решение и Берое организира нова атака. Не съм сигурен дали това беше добро решение на съдийската бригада, че не маркира тази засада на Борислав Стойчев. Зафиров. Мюдер. Пенев надскочи Велев. Бързо изпълнение, късо по-точно. Рамос. Хубаво подаване в наказателното поле. Караджов спасява. След това няма нарушение на Георги Андонов. Тъч за Берое. Много хубаво успя да насочи топката в наказателното поле Кристовал Рамос. Перфектно изпълнение на португалеца. Беше доста затруднен Иван Караджов до последно. Той не знаеше дали някой от футболистите в наказателното поле няма да играе с топката. В човек по-малко отборът на Левски се опитва да затвори съперника си в неговата половина. Това обаче ми се струва и малко илюзорно. Не съм сигурен дали Берое съвсем умишлено не приема играта в своята половина. Опитвайки се да надхитри своя опонент с контратака. Дъсли Мюдер. Прекрасно включване. Тук нарушение вече на Елиаш. Мюдер. Лузейро. Сега Пинто. Няма нарушение. Отново свободна игра от главния съдия. Лузейро е стопката. Близо до него е Елиаш. Получавам на бразилеца. Няма нарушение на Дъсли Мюдер. Георги Андонов обаче се включва от задна позиция. Успява да стигне до топката, за да бъде спрян от Дъсли Мюдер.
Нажежен е матча. Тук отлична игра на Мюлдер. Нямаше нарушение и тук чист шпагат. Хрумов. Топката е изсипана пред вратата на Левски. Ситуей има възможност да играе с нея. Мюлдер отново успява да го изпревари. Елиаш. Зафиров се измъкна от засадата. Димов чисти в тъч. Бенев фърля за Ситуе. Димов го изпреварва. Ъгов удар за Берое. На стадиона е страшно уникална атмосфера създават привържениците на Левски и Берое. Никак не се обичат те. Всичко започва през 1970 година, когато именно след един матч между Берое и Левски в Стара Загора и безредиците, които възникват, Берое изваден в Б група. От тогава насам отношенията между привържениците на тези два отбора са, меко казано, обтегнати. Джоман. Зилде Карвалио. Много трудна задача постави за сенегалеца Дъстин Мюлдер. Има нужда от още помощ в атака Базилде Карвалио. Рамос се е ангажиран с преди всичко и дефанзивни функции, подпомагайки Стефан Веле в средата на халфовата линия. А Илиан Йорданов, именно Илиан Йорданов ще напусне игра, а на негово място Жоао Силва. Четири гола в турнира за Купата на България отбеляза на тази година Жоао Силва. Безспорно най-важният гол той отбеляза срещу ЦСКА в вечното дерби, когато именно португалецът насочи топката във вратата на армейците в последните секунди на редовното време за 2 на 1. Лозеро иска нарушение, но Цветан Кръстев просто спазва своя стандарт. Остава по-свободна игра. Остава футболистите да имат физически контакт помежду си. Играят малко по-свободно. В никакъв случай не дава за всяко падане нарушение главния съдия. И лично аз много харесвам начина, по който той води матча. Ситуе. Но няма нарушение. Ромен Ели. Топката е напуснала очертанията при подаването към Базилде Карвалио. Петнайсет минути остава до края на редовното време. Два гола на Елио Мартинс през първото полувреме дават аванса на Берое. Илиан Йорданов беше точен за Левски. И двамата голмайстори вече не са на терена. Там го няма и Христо Йолов, който беше изгонен. Левски играе с човек по-малко през втората част.
Никога в историята си Левски не е губил финал за купата от провинциален отбор. Никога в историята си Левски не е губил матча за купата, когато той се е играл на неутрален терен. Центриране пред вратата на Левски. Пламен Илиев лови. Левски е на по-малко от 15 минути от това да изгуби купата. През 2010 година, когато тук на този стадион Берое спечели финала за националната купа, Петър Хупчев беше от губещата страна. Той беше старши треньор на финалиста Черноморец Поморие, втородивизионния отбор, който сътвори истински подвиг, достигайки до финалния матч, но загубен от Берое. Каядо. Вдясно от него е Крумов. Получава десния бек. Прострелно подаване в наказателното поле. Румен или успява да го пресече. Пинто ще хвърля. Велев получава. Румен Ели. Топката му отнета от Георги Андонов. Андонов! Гол! 3-1 за Берое! Това е гол за старозагорци! Се прави на техничар. Подцени ситуацията французина. Подцени Георги Андонов и беше наказан. Каква успеваемост днес отбора на Берое. Една от слабостите на старозагорския тим до днес беше оползотворяването на головите ситуации. Днешния следобед нещата са поставени по друг начин. Убийствена ефективност на старозагорци. Изключително грамотен футбол, който ни представя тима на Стара Загора. Оползотворяване на почти всяка една от възможностите. Компактно построен в защита с бързо изнасяне на топката. Рамос към Пинто. Гари Родригес. Родригес! Удари, това е гол! Жоао Силва намалява аванса на Берое. Жоао Силва бележи в 81-та минута. Ето колко бързо отбора на Левски отново успява да се върне. Да върне надеждата в този мач за своите привърженици. Страхотно включване на Рамос. Хубаво.
Подаване по широчината на терена към Гари Родригес. Той с втора асистенция от началото на матча. През първото полувреме Родригес асистира на Илиан Йорданов. Сега прави това за Жоао Силва. Отличен пас към Гари Родригес. Никаква засада. След това хубаво подаване към Жоао Силва, който намалява аванса на Берое. Невероятно! Спираш дъхът в футбол в финала за Купата на България. Берое води срещу Левски с 3-2. Жълт картон ще получи Бразил де Карвалю. Две седмици Левски използва последните минути на мачовете. Няма как да не ви припомня гола на Жоао Силва срещу ЦСКА. Гола, който Левски отбеляза срещу Миньор в последните секунди на мача. Берое трябва да внимава. Сините се хвърлят напред. С човек по-малко отбора на Левски показва своя характер. Елиаш успява чисто да отнеме. След това нарушение на Дъстин Милдер. И от Джо Ман. Пламен Илиев лови. Търси Базил де Карвалю. Лозеро обаче успява да играе с топката. Велев след това отнема от Каядо. Лозеро го спира. Там е и Пламен Крумов. Ситуе въобще не тръгна за тази топка. Джоман. Пенев. Мюлдер. За Рамос. Отново Мюлдер. Велев за Пинто. Не се разбраха Пинто и Карвалю. Топката беше отнета от Крумов. Ситуе. За Андонов. Избяга от засадата Каядо, но и подаването на Андонов не беше прецизно. Смяна извършва Петър Хупчев. Георги Андонов ще напусне игра. Виждаме неговият гол. Голът, който може да се окаже златен за Берое. Гол за 3-1, но секунди по-късно Жоао Силва намали аванса на Старозагорци. Недвусмислено е решението на Петър Купчев. Иво Иванов, централен защитник, за сметка на централния нападател. Няма много време до края на матча. Берое ще пази резултата. Пинто към Гари Родригес. Не успя холандеца да освободе топката. Логично е в последните минути Левски да се опитва да преминава средната зона на терена. Халфовата линия с дълги подавания, с човек по-малко. Предполагам вече доста с изчерпан физически ресурс. Тактиката на Левски наистина трябва да бъде малко по-елементарна, малко по-проста.
и Жоао Силва и Базил де Карвалио биха могли да взимат високите топки пред Стойчев и Зафиров. Левски трябва да преминава в банк. Стойчев изпреварва Жоао Силва. Ромеен Ели. Каква грешка само на французина. Ето че човек по-малко Левски успя да стигне до гол, но преди това централният защитник беше сгрешил фатално и Берое беше отбелязал трети гол чрез Георги Андонов. Стефан Велев. И той бърка. Елиаш. Ситуе е в ляво. Каядо в дясно. Пас към Каядо. Отново Елиаш. Има възможност да стреля. Елиаш, спасяване на Пламен Илиев. Възможност сега за Левски. Дъстин Милдер започва тази синя атака. Тя преминава през Рамос. Рамос за Милдер. Силва, Карвалио и Родригес търсят свободно пространство отпред. Там обаче те са поставени в ситуация 3 на 5. Пас към Жоао Силва. Той сваля топката с глава. Родригес! Гол! Какъв мач! 87-та минута и резултатът е изравнен! Силва за Родригес! Става страшно на стадиона! Отлична работа на Жоао Силва. Този път той свали топката към Гари Родригес, който просто я докосне и елегантно я насочи във вратата на Берое. Беше закъснял Зафиров с опазването на Жоао Силва. Беше закъснял и Иво Иванов с покриването на Гари Родригес. Струва ми се, че един от стюардите има нужда от помощта на медицински екип на някой от двата отбора. Матчът е прекратен, матчът е прекъснат. Докторите и на Левски, и на Берое са при човека, който лежи на терена. Мисля, че това е някой от стюардите. Невероятно! С човек по-малко Левски успя да отбележи 2 гола. Ето това е финал. Ето това е истински финал за Купата на България. Още от първите минути мача загадна за това, което може да ни предложи. Но лично аз не съм и очаквал спектакъла, на който ще станем свидетели. Ето грешката. Една от малкото грешки в отбраната на Берое, която беше наказана от сините нападатели. Зафиров изпусна Жоао Силва. Иванов изпусна Гари Родригес. Това беше повече от достатъчно за отбора на Левски. Два гола в рамките на 10 минути. Ето че от 1 на 3 сините са на път да пратят мача в продължение. Феноменално. Пет минути добавено време. Вече сме в продължението на матча. Пет минути добавено време. Пенев.
посипва топката към Ситуе. Елиаш. За Лоузейро. Каядо и Крумов са вдясно. Пламен Крумов. Пинто застава срещу него. Каядо пада на терена. Няма нарушение извършено срещу португалеца. Много, много интересни минути остава да видим. Общо взето Петър Хубчев направи промени, които трябваше да задържат аванса му. И сега той е поставен в неприятна ситуация. Силните фигури бяха извадени. Няма го на капитана Георги Андонов. Няма го и автора на два от головете, Елио Мартинс. От своя страна отбора на Левски е с най-доброто, с което разполага в момента. Развоя на матча подтикна Николай Митов да пусне в игра и Жоао Силва. В момента Левски играе с Родригес, с Жоао Силва, с Карвальо и с Кристовал Рамос. След един доста офанзивен състав, но пък е с човек по-малко. Това може да струва много скъпо на сините. Лозеро в наказателното поле. Удар към вратата, неговия чут беше париран. Велев. Топката е изчистена. Иванов. Беше преборен в тази ситуация от Жоао Силва. Родригес подхлъзна се и топката му отнета. Пенев. Към Ситуе. Не е лошо подаването, но Ели и Пламен Илиев успява да се справят с централния нападател на Берое. Пинто. Състоянието на стюарда е добро. Това ми съобщават в слушалките. Няма да има никаква опасност за него. А на терена продължава да бъде страшно. Пинто. Левски. Човек по-малко, но абсолютно вдъхновен в момента. Силва. Изпревари Крумов и печели тъж за Левски. Много, много силно включване на Жоао Силва. Рамос. Ситуе. Топката е отнета. Велев за Кристовал Рамос. Пенев. Пенев успя да пресече това подаване към Гари Родригес. Сега Елиаш. Малко рискова, но върна топката към Веселин Пенев. А Ситуе и Димов един до друг. Ситуе успя да стигне първи до топката. Елиаш започва тази бърза атака за Берое. Димов извършва нарушение. Може би последна възможност за Берое в редовното време на този матч. Берое ще има този шанс. Изтекоха вече тези 5 минути добавено време.
но Цветан Кръстев със сигурност ще остави изпълнението на този свободен удар. За топката е Крумов. Ето го и неговото центриране. Жоао Силва чисти. В този момент чуваме и съдийския сигнал на главния съдия Цветан Кръстев. Ще има продължения. Ще има продължения, уважаеми госпожи и господа. Финалът за купата е невероятен. И ние навлизаме в най-интересната му част. Прекъсваме за много кратка рекламна пауза. Връщаме се в нашото студио, след което, разбира се, ще следим това, което се случва тук, на градския стадион в Ловеч. Матчът е изключително интересен. Връщаме се отново на терена на градския стадион в Ловеч, където ставаме свидетели на матча на годината. Това безспорно е двубоят на годината в България. Феноменален сблъсък в финала за купата на България между отборите на Берое и Левски. На прага сме на първото продължение, първите 15 минути, които предстои да видим. 3 на 3 е резултата след редовните 90. Берое, който се виждаше вече носител на купата, когато в 79-та минута Георги Андонов беше точен за 3 на 1. Какво обаче се случи в последните 10 минути? Левски отново флиртува с тях и отново пожена успех след голове на Жоао Силва и Гари Родригес. Така резултата стана 3 на 3 и финалът за купата ще бъде решен или в продължение, или с дуспи. Двата състава, защото беше извършена смяна преди началото на продължението в състава на Левски. В игра се появи Станислав Ангелов на място на Базил де Карвалио. За отбора на Берое това са Караджов, Крумов, Стойчев, Зафиров, Пенев, Елиаш, Лозейро, Каядо, Джоман, Иво Иванов и Джейди Ситуе. Още една смяна има на разположение Петър Хупчев, която може да извърши в тези продължения, които предстои да видим. Докато Николай Митов изчерпа своя лимит от 3 промени и десетимата, след като Йовов получи червен картон в края на първото полувреме, за Левски са Пламен Илиев, Дъсли Милдер, Румен Ели, Даниел Димов, Нуно Пинто, Стефан Велев, Гари Родригес, Станислав Ангелов, Жоао Силва и Кристовал Рамос. Какъв матч само. Елиас Мартинс откри резултата в 16-та минута. Илиан Йорданов изравни в 24-та. В 28-та отново Мартинс направи 2 на 1. 79-та вече с човек повече. Берое успя да отбележи трети гол чрез Георги Андонов, за да дойдат последните сини минути, в които Жоао Силва в 81-та и Гари Родригес в 88-та направиха резултата 3 на 3 и пратиха финала в продължение. Пинто връща топката към Димов. Рамос излиза на десния фланг. Станислав Ангелов взема позиция до Стефан Велев в центъра на халфовата линия. Жоао Силва остава като централен нападател за Левски. В ляво е Гари Родригес, в дясно Рамос. 4-2-3 играе Левски. Петър Купчев направи някои промени, които имаха за цел да запазят аванса. Иво Иванов се включи в игра като резерва в последните минути. Той започна да играе като опорен полузащитник. Много близо до централните бранители Стойчев и Зафиров. Но това не помогна. Напротив, бяха допуснати грешки, които костваха 2 гола на Берое. 2 гола в Старозагорската врата. И ето, че сега един от централните бранители напуска. Това е Владимир Зафиров, който ще бъде сменен от Амир Сюат. Това означава, че Иво Иванов застава като централен защитник до Борислав Стойчев. И Берое отново придобива малко по-офанзивен вид с Каядо, Сюат и Ситове в предни позиции. Перфектни минути за Берое. 10 слаби бяха достатъчни на Левски, за да успее да изравни резултата. Ситуе връща топката към Крумов.
Главният съдия Цветан Кръстев продължава да спазва стандартите си и да не отсъжда нарушения за всяко падане. Доста свободна игра, която със сигурност начина по който съдията ръководи този матч допринесе и за феноменалния двубой, на който ставаме свидетели. Ситуе в наказателното поле! Над вратата. Родригес. Крумов е до него. Лозеро също. Родригес облича и двамата. Вече има помощ от Нуно Пинто. Много хубав пас на Гари Родригес. Пинто навлиза в наказателното поле. Там Иво Иванов чисти. Левски продължава да бъде по-офанзивния отбор, макар че играе повече от 50 минути с човек по-малко. Ангелов. Димов спокоен. Ромен Ели вече внимава. Липсат отиграванията с петичка. Начина по който асистира на Георги Андонов в 79-та минута. Стойчев не знае къде е топката със сигурност. Чак сега успя да я види. Лошо връщане на централния защитник. Пълен блокаж на Борислав Стойчев. Наистина като сцепенени бяха в последните минути футболисти на Берое с оглед на това, което им се случваше. Но е крайно време да излезат от това състояние. За Сюват. Корнелиев лови. Стойчев не вскочи, желава Силва. Той се държи за главата, но Цветан Кръстев днес не дава фалове за подобна игра. Сега игра с ръка на Ситуе. Лозеро. Ангелов до него. Ще бъде вече доста трудно за португалеца. Той е със сигурност изтощен. Много усилия хвърли до този момент в матча. А сега вече за гърба му ще бъде залепен типичен дефанзивен полузащитник като Станислав Ангелов, който влиза в матча със свежи сили. Елиаш. Каядо. Добро включване на португалеца. Подаването към него беше твърде дълго. Сега Рамос дава топката на Мюдер. Той забере. Петър Купчев отново прелива своята тактика. В момента схемата на Берое по-скоро наподобява на 4-4-2. С Ситуе и Сулат в предни позиции, Каядо в дясно, на лявото крило действа Игор Джоман. Разбира се, Елиаш и Лозеро продължават да оперират в центъра на халфовата линия. С включването на Сулат обаче
с появата на Алжиреца на терена, Берой получава малко повече гъвкавост, защото Каядо и Сюат могат да сменят своите места. Играта на двамата офанзивни футболисти на Берое си прилича. Нарушение на Каядо. Този път нарушение на Ангелов. На 40-годишният старши треньор на Левски Николай Митов продължава да бъде без загуба, въпреки че беше твърде близо до първото си поражение като старши треньор на Левски. 6 поредни победи в първенството, откакто поет има след равенството между Пирин, Гоце Делчев и Левски, когато Илян Илиев беше освободен. Последваха 6 поредни победи за Левски с Николай Митов начело. Победа и равенство срещу Локомотив София в полуфиналите на турнира за националната купа. И тук Митов се измъква. Със сигурност треньора на Левски успя да промени не толкова играта, колкото желанието, духа в съблекалнята. Именно този дух помогна на Левски да изравни резултата в последните минути на матча. Извършва нарушение срещу нападателя от Мозамбик в състава на Берое. Лично за мен е много интересно да видя в оставащите горе-долу 20 минути до края на продълженията, дали Берое ще се опита да изнесе играта напред или ще продължи да играем с характерния, типичния стил на този тим. Добре е построен в отбрана, компактен и бързо изнасяне на топката с контратаки по крилата. Мюлдер. Страхотен матч за десния бек на Левски. Стойчев. Иво Иванов към Пламен Крумов. Грешка при изнасянето на топката. Велев тръгва фронтално срещу вратата. И каква намеса само на Лозеро. Перфектна игра на португалския полузащитник. Сюат забави се с подаването си към Каядо. Чак сега Каядо получи топката. Джоман. Няма засада. Всъщност има. Вдигнат флаг. Вдигнат флаг на Пламен Хаджийски. Точно решение на страничния съдия. Секунди до края на първото продължение. Топката е в Берое. Лозеиро. Връща за Стойчев. Пенев получава вляво. Сега Елиаш. Каядо излиза. Димов е близо до него. Благодаря.
Витка Ядо продължава да дриблира между цялата халфова линия на сините. Край на краща топката му беше отнета и възможност за контратака. Левски хваща Берое на контратака. Гари Родригес и Жоао Силва са двамата футболисти. Грешка на Гари Родригес. Много добре изигра ситуацията Жоао Силва. Страхотно движение без топка за него. Той се освободи в края на краищата, но не последва подаване на Родригес. Берое в атака. Грешка на Сюат. Велев. В дясно е Кристовал Рамов. В центъра са Жоао Силва и Гари Родригес. Пенев. Елиаш. Няма нарушение на Мюдер. Дъсти Мюдер тръгва напред. Лузеро не успя да го спре. Удара на Мюдер е твърде неточен. Чуваме и сигнала на главния съдия Цветан Кръстев. Смяна на полетата. Предстоят ни последните 15 минути от този матч. Този спираш дъха матч, който ни предложиха Берое и Левски. Двамата старши треньори изчерпаха възможностите си от смени. Още 15 минути футбол тук на градския стадион. Ако не се стигне до гол, ще гледаме дуспи. Димов. Дълъг пас към Жоао Силва. Той беше надскочен от Иво Иванов, а сега Караджов трябва да улови топката. Прави го вратаря на Берое. Елиаш. Джоман. Борислав Стойчев. Двамата централни защитници на Берое са прекарали част от своята кариера на стадион Георги Спарухов. Емир Саюд изгуби топката. А след това получи картон за нарушението, което извърши срещу Станислав Ангелов. Виждаме начинът, по който Алжиреца спря тази атака на Левски. Понатрупаха се и нарушенията, които той извърши през последните минути. Това беше причината Цветан Кръстев да му покаже жълт картон. Димов. Стойчев. Пенев. Пас към Ситуе. Димов скача високо и лови топката. Грешка на Ангелов. Саюд към Елиаш. Жоао Силва много агресивно подхожда в защитен план в този момент португалеца. Пенев. Центриране на Пенев. Хубаво подаване! Ситуе стреляно, Пламен Илиев лови. Много прецизно центриране притежава Веселин Пенев. Връщаме се към 16-та минута на матча, когато той сложи топката на главата на Елио Мартинс за 1-0. Сега отново
Много добро подаване този път, насочено към Джери Ситуе. Нарушение на Иво Иванов. Не се главата на Жоао Силва. Сините получават добра възможност. Не е малко разстоянието. От 25 метра е дистанцията между топката и вратата. Позицията е добра. За топката е Жоао Силва. Силва. Четирима души в стената. Силва! Спасяване на Караджов. Много силен удар на португалеца, но и вратаря на Берое внимаваше. Беше взел оптимална позиция Иван Караджов. Не му се наложи да извърша кой знае колко сериозно движение по гол линията, за да успее да блокира удара на Силва. Пинто за Гари Родригес. Пинто. Пенев чисти топката в тъч. Играе на сигурно левия бек на Берое. Рамос. Ебо Фудър за Левски. Родригес, Жоао Силва, Димов, Ромейн Ели и Дъсли Милдър са пред вратата на Берое. Лозеро игра с глава, а сега Ангелов има възможност да нанесе удар към вратата. Прес от страна на Левски. В 111-та минута, след като от 43-та отбора на Левски играеш човек по-малко. Стойчев към Пенев. Добре, Пенев свали топката с гърди към Лозеро. Той взе Елиеш и сега Каядо вече получава в дясно. Там, където е добиван от Крумов. Каядо влиза в наказателното поле. Каядо е с топката. Отлична игра на Нуно Пинто. Гари Родригес силно напред към Жоао Силва. Той се намира между Стойчев и Иво Иванов. Жоао Силва срещу двамата централни защитници на Берое. Разкъсаха се отделните линии. Центъра започна да се преминава много бързо. Няма как да е друго яче. Грохнаха футболистите и на двата отбора. Ситуе. Сайют. Пенев, поредното негово фалцово центриране този път към Ситуе. Джонан спечели тъж за Берое. Момента, в който Каядо влезе в наказателното поле. Но много елементарно реши да преодолее Нуно Пинто или да потърси дуспа, може би. Каквото и да бе решението му, то се оказа несполучливо. Стойчев. Отново Левски играе по-агресивно в средата на терена. И тази преса, която упражняват Рамос, Родригес и Силва напред, отваря пространство обаче в по-задните зони на Левски. Елиеш. Хубаво подаване. Възможност за Берое. И Пламен Илиев лови топката. Каква намеса само на вратаря на Левски. Игор Джоман бе нахул в наказателното поле.
Много добър поглед на играта за Елиаш. Пинто тук покри засадата. Но Пламен Илиев този път реагира блестящо. С много риск успя да стигне първи до топката. Пламен Илиев, който умишлено не беше включен в състава на Левски за матча с Ботев Враца, не попадна в стартовата линия сектора. Михаил Иванов бе взел неговото място във вратата, защото Пламен Илиев има 4 жълти картона и ако евентуално беше получил официално предупреждение във врата, щеше да пропусне днешния матч, големият финал. През 2010 година тук на този стадион Берое спечели купата след гол в добавеното време. В последните секунди на матча срещу Черноморец Поморие. Тогава Дончо Атанасов отбеляза този скъпоценен гол, който донесе първата купа на България във витрината на Берое. Днес старозагорци бяха много близо до това за втори път да спечелят трофея, но не би, поне за сега не би, тъй като Левски в един вече патентован стил успя да отбележи два гола в последните минути. Сините спечелиха купата за последен път през 2007 година. Тогава в Стара Загора победиха Литекс след гол на Седрик Бардон в продълженията на матча. Толкова много нюанси, които свързват тези два тима. Нарушение на Жоао Силва. Главният съдия Цветан Кръстев този път получи помощ от своя асистент Диан Вълков. Прощавайте, Пламен Хаджийски, който от далечната страна на нашите екрани. Помогна си с ръка Жоао Силва. Не му трябваше и много на Борислав Стойчев, за да се строполи, но имаше непозволено действие от страна на нападателя на Левски. Три минути до края на второто продължение. 3-3. Канадо опитва се да премине между Велев и Пинто. Велев отне. Гари Родригес не пое топката по най-добрия начин и това му попречи да организира контратака. След това Пинто вдигна високо крака си и това ще зададе нова възможност за отбора на Берое. Намираме се в 118-та минута. Около 2 минути до края на втората част от продължението. Оу! Не само, че е вдигнал високо какъв си Пинто, но успява и да ритне в главата да битка Ядо. В момента и Берао е с 10 човека. Емир Саюте за топката. Епилогът на този двубой. Саюд. Центриране на Алжиреца. Топката е сипана пред вратата. Димов изпревари Пламен Илиев. Ъглов удар за Берао.
Отново Амир Саюд застава при изпълнението на този корнер. Четирима негови съотборници са пред вратата на Левски. Хубаво подаване! Елияш игра с глава! След това Иво Иванов не успя да нанесе удар, а Кристовал Рамос получава възможност за контратака. Жоао Силва го преследва. Гари Родригес е в ляво. Рамос дриблира напред. Пас към Силва. О, не! Дойде назад топката за Жоао Силва. Той не успя да изнесе добре. Нямат сили да тичат футболистите. Много бавно се изнасят напред футболистите на Берое, пък Жоао Силва и Рамос просто останаха пред вратата на Берое. А през това време действията са пренесени пред вратата на Левски. Родригес. Пинто. Нова атака за сините. Рамос. Добре увлече и Крумов и Луизаро. Хубаво подаване за Пинто. Той има възможност да центрира. Силва! Спасяване на Караджов! Какво спасяване на вратаря на Берое! Жоао Силва не може да повярва, че не отбеляза. Още един път на повторение. Каква пробойна в отбраната на Берое. Жоао Силва, сам самичък. На около 4 метра от вратата. Стреля точно в Караджов. Разбира се, че и вратаря на Берое заслужава овации за това, което направи. Берое продължава да играе с 10 души. Това беше всичко. Всичко от футболната част. Престоят дуспите. Тепърва ще се решава финалът. Ще се решава носителят на националната купа. Сега ще става каквото ще става. Матчът на годината ще завърши с дуспи. 3-3 между Берое и Левски в финала за купата на България. Без голове в продължението. Дуспи, които ще бъдат изпълнявани на вратата, която е близо до агитката на Берое. Виждаме реакцията на публиката от Стара Загора. Невероятен матч. За последно през 2004 година финалът за купата беше решен с изпълнение на дуспи. Не съм сигурен дали това не е единственият случай, в който трофеят е бил решаван след изпълнение на дуспи. Тогава Литекс победи ЦСКА с 4-3 след дуспи. 2-2 в редовното време. А сега Берое и Левски ни предложиха един спиращ дъха матч. Те ми е мъчно за който иде от двата отбора, който загуби днес, който си тръгне победен. И двата тима създадоха пиршество за футбола. Саюд срещу Пламен Илиев. Берое ще стреля първи. Амир Саюд. Саюд над вратата. Жоао Силва. Над вратата. Драмата продължава. Не му върви на Жоао Силва на тази врата. Той пропусна дуспа. Срещу Литекс точно тук на тази врата. По един пропуск за двата отбора. Втората дуспа за Берое ще изпълни Иво Иванов. Гол. Берое получава предимство.
Перфектно изпълнение на централния защитник. Дъстин Милдер ще бъде втория футболист на Левски, който ще застане зад топката. Милдер срещу Караджов. Над вратата. Втори пропуск за Левски. Две идентични изпълнения от Жоао Силва и Дъсли Милдер. Амир Саюд също пропусна дуспа за Берое, но Берое има предимство. Иво Иванов беше точен при втората дуспа. Пламен Крумов. Позабави се изпълнението на този удар. Пламен Крумов. Срещу него е Пламен Илиев. Крумов. Над вратата. Ако Велев бъде точен, резултатът ще бъде изравнен. Една от пет за сега. Пет изпълнени удара от футболиста на двата отбора. Само Иво Иванов успя да отбележи. Стефан Велев. Бившият футболист на Левски беше точен за Берое. Да видим сега бившият футболист на Берое какво ще направи за Левски. Велев. Греда. Левски продължава да не може да отбележи. Три пропуска за сините. Жоао Силва, Дъсли Милдер и Стефан Велев. Борислав Стойчев. Другият централен защитник на Берое ще изпълнява. Каза му нещо Иван Караджов. Стойчев. В центъра на вратата. Безпощаден. Безпощаден. Но тук вече всяка грешка за Левски е фатална. Станислав Ангелов залага топката. Най-опитният футболист на Левски. Ангелов. Елегантно. Намалява аванса на Берое Станислав Ангелов, но Берое продължава да има предимство. Сега всичко зависи от Елиаш. Разбира се и от Пламен Илиев. Елиаш. Роденият в Бразилия полузащитник на Берое може да сложи край на този магичен матч. Този спектакъл, който изнесоха тимовете на Берое и Левски. Гол! Купата е за Берое!
Берой печели купата на България. Изключителен успех за старозагорския тим, който ликува в един полупомрачителен матч. Тук думите са излишни. С 10 човека как успяхте да направите почти подвиг, но не се получиха накрая нещата. Еми има го в футбола, това е загубихме от Дуспи. Честита на Берое, те са победители. Проблема на Левски в днешния матч какъв беше? Моля не. Проблема на Левски в днешния матч какъв беше? Дали грешките на защитата или други? Имаше, да, имаше грешки. Ще ги кажем тези грешки. Това е футбола. Как приемате първата загуба в треньорската си кариера? Ми не е приятно. Факт. Левски загуби след продължения. Сега предстои още един финал, да кажем. Еми, играем в другия финал. Съуд. Ще породи ли това поражение още по-голямо напрежение, може би малко страх и притеснение в футболиста? Ще дигнем за Съуд. Знам. Сините запалянковци да са спокойни, че всичко е наред. Да. Добре, благодаря. Е купи в рамките на 3 години от 2010-та и сега това е показател за класа на отбора, предполагам, за този турнир. Това е показател за една сериозна работа, но преди всичко благодаря на момчетата. Сега публиката скандира вашето име, какво ще й обещаете от тук нататък? Радваме за обещания, сега да се порадваме на успеха. Благодаря. В Кацева преди как се разви матча? Колко сладка е тази купа, налага се да повторим. Много, много сладка. Като се преди как се разви матча, борихме 3-1 с човек повече. Видяхте какъв обрат стана до Дуспи, на Дуспите заедно всички ще е рулетка. Въпреки това успяхме да победим. Много сме щастливи всички. Как ще опишеш всичко това, което наблюдавахме тук на стадиона в Ловеч с тези невероятни обрати, с Дуспите, които решиха крайния пол? Мисля, че стана един доста добър матч. Интересен, с голови ситуации, с много голове. Феновете бяха на супер ниво. Мисля, че зрителите трябва да се остане доволни. Добре, благодаря ти. Сега трябва да се присъединиш към награждаването. Чухме и Георги Андонов, капитанът на Берое, който е на седмото небе. Напълно нормално. В момента отбора на Берое получава златните медали. И съвсем скоро тима на Берое ще дигне и купата на страната. Това отличие, което футболистите от Стара Загора напълно заслужиха и страдаха този успех и стигнаха до този толкова щастлив момент, в който те наистина ще могат да отдъхнат, ще могат да целунат купата, а след това да празнуват до зори. Петър Купчев, виждаме на нашите екрани, на 49 години и безспорно това е неговия връх в кариерата. През 2010 година като старши треньор на Черноморец по море, той загуби тук от Берое на този стадион в финала за купата на България. Но ето че на този свят всичко се връща. Той получава своя звезден миг тази вечер. Тук на градския стадион донесоха му го футболистите на Берое. Отбора, който той научи да играе изключително добре. Стефан Каправов, президента на професионалната футболна лига, ще връчи купата на победителите. Берое, чийто отбор е носителя на националната купа през сезон 2012-2013 година. Какъв матч само! Ето го и този миг! Купата започва своята обиколка, своята триумфална обиколка на стадиона в Ловеч. Който и от двата отбора да беше спечелил, щеше да я заслужава. Невероятна драма ни предложи този финал за купата. Какъв матч само?